Станислав Памукчиев е носителят на традиционната годишна национална награда за живопис Владимир Димитров Майстора. Традиционната годишна национална награда беше връчена на официална церемония днес, в деня на рождението на големия български художник, в художествената галерия, носеща името му в Кюстендил. Всеки номиниран, разбира се, че очаква такава случка. Разбира се, споделих вълнението си. Наистина, името на Майстора, наградата на Майстора носи изключителен символен актив. Не става въпрос за статуетката или за паричната страна на въпроса. Наградата има най-високата морална, духовна, етична стойност. Майстор е олицетворение, той е духа на тая нация, той е част от народния дух, както Радичков има такъв термин за това, народната душа. Майстор е част от народната душа, няма българин, който да не вижда фигурата на майстора, когато става въпрос за художество, когато става въпрос за изкуство. Победителят получи статуетка, диплом, 5000 лева от община Кюстендил и 2000 лева от Министерството на културата. Статуетката е изработена от скулптора Кирил Матеев след спечелен конкурс за пластика на националната награда за живопис на името на Владимир Димитров Майстора. За Кюстендил и за цяла България това е едно вълшебство. Майстора е едно вълшебство. Така че се надяваме действително поне частично, почитайки духа и неговото творчество, да можем да изразим признателността си към неговите наследници и, разбира се, към огромното му дело. Прочетен беше поздравителен адрес от министъра на културата Вежди Рашидов, а националният омбудсман Майя Манолова подари на директора на галерията в Кюстендил почетния плакет на институцията, която представлява, за подкрепата му на таланти, за установяването на високи творчески стандарти и за просвещенската му дейност. Това отличие ми дойде така точно на място, за да може да разберат, нали, хората от колектива, че наистина те усилия се възнаграждават. Събитието беше придружено с чествания на 134 години от рождението на големия български художник и изложба на миналогодишния носител на наградата, професор Ивайло Мирчев. Извън клишето, това е най-голямата награда, която се дава в България за живопис. Това е наистина едно голямо признание и което се дава от професионалната общност. Все пак, което също не е без значение. Така че аз оттам идват и моите притеснения, защото когато съм получил тази награда, когато вече ми е дадена тази възможност, да ми е казано, че аз струвам нещо, вероятно, защото ми е дадена най-голямата награда, това ме задължава и аз да се опитвам да го доказвам. По традиция участниците в честването посетиха къщата-музей на майстора в село Шишковци, където бяха поднесени цветя пред паметника на рисувача, както са го наричали жителите на селото, възприемано от майстора като столицата на рая. Той беше редък човек. Човек с прекрасна душа, благороден, интелигентен и нямаше човек, който да не го уважава от селото. Знаме, че не е бил и претенциозен, малко аскетски е живял. Той парите много не беше сребролюбец. Той се раздаваше. Като види някой закъсал, подхвърли му пари. От днес гостите на Кюстендил могат да видят и обновената постоянна експозиция на галерията, както и по-рядко показвани подготвителни рисунки на майстора.